Здравейте, хора! Днес ще търсим баба за звездара. Да, хора, в момента е около 9 или 8. Харе 9 е, бавен. Колко е? Еми да, точно 9 и половина. И в момента, днес ще търсим баба за звездара. Арабско време. Защото сме в Арабия и тук е единственото място, където да видим. Да, въпреки че беше хит 2021-2022 някъде там. Сърбия беше в Сърбия. Обаче разбрахме от таен източник, че е в Саудитска Арабия и веднага решихме да вземем първия полет и дойдохме в Саудитска Арабия. И хора, също погледнах в една страница в Google, която вече много бързо е стриха. Само за най-бързите имаха 5 минути. Видях, че някъде много наблизко, тук някъде мега наблизко, наистина е баба за звездара. Поне така пише в статията. Но не знам дали съм сигурен. Не знам дали е сигурно. Връщаме се. Така, хора. Между другото... Имаме нов мърч. Ето. Точно така. И ето този, който върви с къси гащи комплекс, а този върви с джорданки. Само че е гащи. И хора, тук вече започва тъмната част. Ето тук. Защо ми така камерата? Ето тук е била забелязана последно. Хора, Гошо отиде някъде, но вижте какво намерих. О, не, хора, никога не правете това. Не, Гошо, хора, намерих Гошо. О, не, хора, Гошо е ранен. О, не, хора. Как се обръща? Не се обръща, ти правиш. Хора, както виждате, Гого е наръган и е много опасно да правите това. Ние го правим, обаче сме добре обучени за това, така че ви препоръчвам да го правите. Дай птичката, бе. Ето. Хора, спираме видеото за малко. Holy damn, bro. О, не, е само иба. О, не, брат, е само иба. Помощ!